Suzuki Liana 2004 година, 4x4, 1.6, 16 вентила, монтаж на газова уредба. Ето, десния край на багажното отделение е монтирана бутилката, 27 литрова тумба, като по този начин остава достатъчно празно пространство за багажа в лекия автомобил. Сега ще ви покажем и как е монтирано самото копче. Ето къде е монтирано копчето за превключване на газ-бензин. Сега двигателния отсек, как е монтирана самата инсталация. Ето редуктора, рейката,